Леле, закуска? Чай? Да. Има вкус като на някой се подмазва или някой е сгафил с нещо. Запознах се с едно момче, фотограф. Видях. И ти видя, че те видях. Да, както и да е. Той живее във Франция, тук е за малко. Става все по-хубаво. Той е от Стара Загора. Иска да снима културата, лузята, хората. Малко да им покаже на французите как е в България. Браво на него. И? Иска да го разведа наоколо, а той ще ми направи снимки. Много мило. Няма как да стане. Не мога да те пусна да обикаляш с някакъв непознат. Добре. В смисъл? Окей, няма да ходя. Мерси. Ще ме изчакаш ли тук? Да. Мерси. Здравей, ти сигурно си Елена. Съвсем сигурно. Много красива черга. Ясмина ми разказа за изложбата с кауза, която предстои. Дали ще може да снимам една фотосесия с чергата? Ясмина много не го разбира това изкуство. Не знам дали ще позира. Няма. Ти ще позираш. И без това имаш много опита и ти си твореца. Аз достатъчно съм се снимала. Хайде де. Аз имам много последователи в Инстаграм. Ще я видят доста артистични хора и това несъмнено ще помогне за каузата. Отдавна не използвам социални мрежи. Но ако смяташ, че ще помогне, окей. Добре. Би ли застанала тук? Вземи чашата. Ще изглежда супер. Би ли погледнала към светлината само? Мерси. Страхотно. България в чаша вино. Какво? България в чаша вино. Така смятам да озаглавя дипломната си работа. Супер. Звучи добре. Много.
Да, тази черга е вдъхновена точно от това вино. Черга, червен копаж. Реколта 2020. Кабарне Совиньон, Мерло и Сира. Ухай на капини и подправки. С мек и плътен вкус и с изразен препечен плод на финала. Точно ще да кажа, че тази черга ми внушава увереност и тежест, преплетени с желание за тръпка и приключение. Като легнал човек, който тъй в себе си не олегнали страсти. Много добре го описахте. Всяка черга е вдъхновена от различен вкус вино. Така че след дегустацията, виното, което ви допада най-много, ще ви отведе до вашата черга. А на гърба ще намерите послание за вдъхновение. Ели? Да. Може ли да ми дадеш цена за тази черга, червения фрагмент? Да, една секунда. Ясмина, може ли за малко? Здравейте. Здравейте. А може ли да провериш за тази черга в сайта? Да. Секунда само. Не я намирам. Пише, че не е налична. Чакай, ще проверя за друга. Не, може би е станала някаква грешка. Не може толкова бързо да се изчерпа. Пише, че са изкупени и не само. Изкупени всички. Дори и предплатени. Може да е станала някаква грешка. Окей, ще проверим. Добре. Благодаря ти. Не знам на здраве ли да ти кажа или много ти здраве. За твое здраве, Елена. Знаеш ли, тази черга е нещо като винена икона. И колкото по-стабилно и хубаво е нещо, толкова повече го приемаме за даденост. И го оценяваме чак когато е далеч от нас. Аз много те търсих, Елена. Виждам, че си знаела. Години наред. Понякога си казвах стига. Спирах за известно време. Болката не спираше. Болка или огризение? Тогава минаха 20 години и на теб не ти мина. Мина ми. Но не болката, а любовта.是深